Как да помогнем на канала да върши работата си? Основната функция на канала е да отвежда замърсените води към пречиствателната станция. Там те са третирани и върнати обратно в природата, безопасни и чисти. Най-големият враг на канала обаче са изхвърлените битови отпадъци от хората. Една текстилна кърпичка, хранителен отпадък или памперс са достатъчни да предизвикат запушване на тръбите, а оттам и поражение на съоръженията в пречиствателните станции. Отпадъците спират пътя на замърсената вода, но не я спират от това да прокара свой път директно към реките, улиците и природата, като оставя пагубни следи по пътя си. Затова е важно да пазим канала чист, като изхвърляме отпадъците в контейнери за рециклиране. Животински и растителни мазнини от битови потребители можем да изхвърлим в контейнера за битови отпадъци. В канала те се отлагат по стените на тръбите, което намалява тяхното сечение и капацитет. По време на дъжд, повишените водни количества не могат да преминат свободно. В резултат можем да наводним собствения си дом не просто с вода, а с опасно замърсена вода. Има ли правилни места за отровните и опасни отпадъци? Основните групи опасни отпадъци, образувани в домакинствата, са лакове, химикали и масла. Токсичните отпадъци преминават лесно през канализационната тръба. Въпреки това, те могат да предизвикат необратими поражения не само в канала, но и в самата пречиствателна станция за отпадъчни води. Повече информация за отстраняване на опасни отпадъци от вашето домакинство в София може да получите от сайта на Столична община.